Добър ден на всички! Радвам се, че имам възможност да приветствам всички млади фермери, участници в тази среща. Искам да поздравя тях, да поздравя и всички млади фермери в България за тяхната инициативност, за тяхната смелост, за приемането на предизвикателствата да бъдеш фермер, да бъдеш земеделец в нашата прекрасна аграрна страна. Какво искам да кажа и да пожелая на младите фермери? За българското земеделие, за европейското земеделие, младите фермери са акцент в политиките, на подкрепа, на управление на селскостопанската политика в Европа. За нас е изключително важно да дойде, да идва и да се развива младо поколение, което да направи земеделието по-ефективно, конкурентно способно и доходно, привлекателно и интересно за младите хора в България и в Европа. Мога да кажа няколко данни, какви са резултатите от първия и втория програмен период, настоящия, който изтича, мерките, по които в 2007-2013 програмен период бяха младия фермер, мерка 112. Разбира се, в началото всичко беше по-трудно. Няма да крием, трябва да си кажем, имаше и измами, злоупотреби, но въпреки това над 5800 млади фермери бяха подпомогнати в първия програмен период на обща стойност 286 милиона лева. Във втория програмен период подкрепата основно по мярка 6.1, мярка 6.3 в частта за тези, които са млади фермери. Тук за по двете мерки имаме общо подпомогнати 4300 фермери, малко над това, на обща стойност на договорените средства около 290 милиона лева. От тях 380 млади фермера са кандидатствали и благодарение на предимството, което имаха по мерки 4.1, 4.2, мярка 9, още толкова са подкрепени за инвестиции общо около 50 милиона лева. Отделно от 2015 до 2019 средно между 3 и 4 хиляди млади фермери кандидатстват по схемата за единното плащане на площ, заявявайки своето предимство или по-скоро добавяне на плащането за това, че са млади фермери. Там наистина след оторизация, предвид различни грешки, подпомагането средно е на около 2 до 2500 на фермера по схемата за единното плащане на площ. Надявам се, ще работим за това. Дебата за новата ОСП започна. Работим върху първи анализ. Работи и бранша в комуникация с Института по аграрна икономика, който го готви. Основен акцент отново ще останат младите фермери и ще търсим допълнителни национални политики за подкрепа на младите фермери. Искам да ви пожелая успех. Дълбоко моето убеждение е, че това е пътя, че нашия път като страна със съответните природни дадености е конкурентно способното земеделие. Трябва да отстояваме правата си в Европейския съюз и правата на самия Европейския съюз в аспекта на световните търговски споразумения. Заедно можем повече със сигурност.